Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще отворим едно по-специално кафе. Могат да влизат в него всякакви лица, но основното нещо, което го различава, е, че предлага наргилета, който продукт е предназначен за лица над 18 години. Но това е само игра с цяло забавление, така че няма нещо, което да ви притеснява. И е доста подобна на Streamer Life Simulator или на Internet Cafe Simulator. Да, след като изгледате епизода, ако играта ви е харесала и искате да направим поредица на нея, пръснете тежко лайк бутона, като нека минем 3000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Аз сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Дим кафе! Все пак, нали е за наргилета? Еве на здраве с една студена вода! Ден първи! Мога да си отворя мапа и да видя къде ми е кафето. Така, а ние къде сме, въпроса? Аха, мапът изглежда много добре направен. Ей, се едно си гледам моето легло. Красота. Тия дрехи по земята не сте ги видяли. Не знам какво има. Оп. Стар телевизор. Ай, моят килим не е толкова подгънат. Тук има баня, но не мога да се къпя добре. Имаме си мивчица, глупости и у нас общо взето можем само да спим. Добре, няма да ядем. Излизаме навън и обстановката е доста интересна. Имаме този приятел, който си кара мотопедката. О! Аби бас! Мале, не мога да падам, вижте го, това е ненормалник. Дим кафе. Ще изглежда толкова гадно. Трябва да го оправим. А иначе, какво друго имаме? Срещу нас конкуренция. Бейкари шоп. Кметството. Някакъв петел. Зад кафето. Кафе най-горе. Футболно игрище виждам. Най-вляво има бандити. Има и репер шоп. Най-вероятно ще може да си вземи кола. Това е много яко. Отваряме. Тук има някакви въпросителни. Нека ги погледнем. Така, трябва да поставим столове на масите, за да бъдат готови добре. Поставяме този стол тук на тая маса. И ще трябва да дръпнем и този стол тук. Ето така. И готово. Тази маса е поправена. Тук имаме буклук за вземане. Ох, който трябва да изхвърлям чак отвън. Та му се не види. Да, сигурен съм, че искам да го хвърля. Разполагаме с 100 долара. Бих казал безобразие. Имаме и енергия, която е хубаво да следим. Тук има някакви други малки букуци, които предполагам ще изчистим с това. Да. Оле-ле, ама това е много бавно! Трябва да си нема чистачка. Със сигурност няма да бъде от първия ден. Чистия 100 долара. Ще фалирам, ако ги дам за чистачка. Мали, тук сме имали ети. О, но хигиената се вдигна почти на макс. След този буклук тук трябва да е готова. О, да, 99%. Ох, мене ме хвана алергията от тия бокуци. Тук какво виждам? Cooking Station. Но нямаме нищо. А това е Workstation. А, тук ще готвим наргилетата. Добре. Имаме апгрейди. Можем да купим кафе машина. Машина за сладолед, грил, фритюрник. Чайте, че го забравих на български. Така, хладилници, още маси, глупости, аркадни игри и са доста ефтини при това. Тук можем да видим поръчките, онлайн поръчки, като за момента сме ги изключили и по-добре. Затворено е, нямаме работници, можем да си наемем бодигард, готвач, сервитьор, касиер, танцор. Охо! Имаме 4 вида магазини. AliExpress, Amazon, eBay и IKEA. Като от IKEA-та можем да си купим общо взето нищо. А, чакайте бе, той има различни такива.
камери, плакати, различни настилки, наргилета. И то уникални наргилета. Добре, аз предлагам да си взем въглени. Така. Кинг наргиле. Ето това. Това са съставки за бургери. Тук разни други глупости. Мисля, че трябва да си вземем и това. Опаля. Това са някакви вкусители, които си нямам идея за какво служат. Тук имаме различни други работи. И това е за сега. Рецепти. Тук можем да изгледаме туториал как се прави едно наргиле. Я да видим, ще ми от полза. Така, трябва да добавя наргиле, въглища и табако към workstation-а. Така, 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 така. Ето това е общо взето. Другото ще си го направим сами. Добре, а къде са нещата, които поръчах? Аха! Апа, то където и да ги отворя все тая, така че отваря. Ето го наргилето! Изглежда доста готинко. Ей, ако сте под 18, не употребявайте такива неща. Да напомня. А това е само игра. Чакай малко, бе. Аз съм взел семена ли? What? Да си го отглеждаме сами. Е, това е натурално. А някъде отзад. Stuff only. О, да. Ето тук. Насъдихме си го. И... за минута и малко ще стане готово. Супер. Това какво е? А това е празна кутия. Така. Опаля. Въглени. Оставям ги тук и ние май сме готови всъщност. Дап. Това е готово. Сега, за да го направим готово, трябва да добавим това. Въглени и сме готови. Даже получих ачивмент за първото наргиле. То за димя. Аз моля да го ползвам. Не знам. Така, ми нека отворим кафето. Пък да видим. Със сигурност първите няколко дни няма да се справим като хората. Първият ми клиент е полицай. Майко мила, е защо така, господин полицай? Моля ви се, не ме затваряйте. Добър ден. Какво ще желаете? А, пича ми е изхвърлил бокука. Охо! 4 клиента. Заповядайте, първа маса е свободна. Така. Взимам ги. И взимат маса едно. Искат такова. Добре. А това е вкуса на наргилето, предполагам. Дап. Готово. О, те даже говорят. Че толкова тулам да го изгася. Вас ще трябва обаче да ви откажа. Защото няма къде да ви настаня. Добре, надявам се да сте доволни от това нещо. Аз вече губя тотално енергия. Ако съм много изморен, ми става лошо. Ей, сега си брал лайката. Мале! Пичове! Кога ще си ходите? На мене ми се спи супер много. Знаете ли кога ще отида да дремна? Пушете си вие! Тивам до нас набързо да дремна. Надявам се да не ме ограбите. Але майко, къде живеех? Добре, отцелих си вратата, даже няма да затварям. Ден втори, това е нещо друго. Пари не съм взел от бара. Тия са си тръгнали. Това още си пуши. Моля. Мале, ако не го платя... лошо. Аз нямам пари. Добре, давайте да отваряме. Давайте да отваряме, че трябва да изкараме $50. Така, би трябвало да е отворено в момента, нали? Дайте да изчистим това там. Нямам идея до кога ще ми виси. Играта ми напомня на интернет кафе симулатора. Но малко по-сложна май. Пак идва полицай. Брато, пари нямам. Как да платя?
Аре, стига да е! А, what? Това е яко? Добре, това е супер, но... Той колело не ми трябва. О, имам клиент. Добре, този може би ще ме спаси. А, така, един клиент, какво иска? От това пак. Добре. Еми, трябва да го направим, така че... давайте да се вземаме. Така, поставяме такова. Поставяме и това. И е готово. Тук. Пичове, къде да ви настаня сега? А, ето бе! Сега тръгна да си го павка. Въглени няма. А, това е празно. Как да го напълня? Аха! Добре. Така? Някой се опитва да се измъкне и трябва да го бием, ако се измъкне. Този не си е платил май. Чакайте малко. Чакайте малко! Пич! Добре! Аз как да го ступам? Дали пича плати, какво направи? Но тези ги настанявам. Пак това е ми, то друго нямам. Колко човека настаних? Добре. Този направо му отказвам. Няма смисъл да чака. Мале, мале, ще поудея и ще поудея. Така. Давайте да го приготвим. Поставяме. Това почти ми свърши. И въглени почти нямам. Трябва да пазарувам. Пари няма. Онзи май не си плати. Така, заповядайте. Идеално. Къде ми е котлончето? Оле ле, то седи на земята. Така. Чайте го изключа. Да не хабя въглените. Въй! Този прави черепи! Мога да си бустам енергията от кафето или от бейкъри шопа, който е срещу мен. Но там 100% ще ме отдрусат доста. Още клиент идват. Въй, трябва да взема още маси. Добре, на хората им хареса. Оставиха кинти. О, супер, супер, и бакшиш оставиха. Красота. Ей, сега ще ги взема тия. Трябва да отида да си платя глобата, обаче. Играта става интересна. Като ще трябва да взема повече съставки, за да направя по-интересна. Което, разбира се, ще отнеме малко време. Оле-ле. Този какъв е. Така, отивам до общината аз да си платя глобата. Че после ще става все повече и повече иначе. Ето това тук трябва да бъде. Добър ден, добър ден. Да, искам да си платя. Минус 50, благодаря. Безобразие. Поне разбрах, че от една маса си изкарват стабилни пари. 3 hours later. Това е последното с мляко, което имам. Готово е. Надявам се да си платят. Че наистина ще фалирам. Аз си мислих, че тази игра ще бъде лесна. То какво се оказа? Така. Слагаме това. Workstation-а. Взимам това тук. Оставям го. Това тук. Изя. Аха, то си имало специална рецепта как да се направи. Която аз не съм знаел. И сега карамел, ванилия. Трябва да поръчам вкус на мляко. Поради тази причина най-вероятно и първото е било мляко. С една дума, за всяко нещо ще ни трябва мляко. Трябва да го изчакам. Разбрах защо и ни таксуват. Защото трябва първо аз в тази кофа да си прибирам бокуците.
и след това външната, за да не са под формата на кашони. Аз сега мога да отида да си платя и тази глоба и да се зануля тотално. Така че ако някой от вас почва играта, да знае. За да не сте като мен на четвърти ден с 18 долара. И сега с това мляко, реално първо взимате него, поставяте тук. И сега вземате това и поставяте едно тук. И го взимате. Ето така. А не като преди, както аз направих. Мисля, че сега дните ще бъдат доста по-успешни. Ох, трябва задължително си нема чистачка. Добре, отивам да спя и следващия ден със сигурност ще бъде много по-успешен. Защото вече знам какво правя. Оху, ден четвърти. Вече сме бизнесмени. И няма какво да ни спре. Отваряме нашето кафе и разбиваме всички клиенти. Я да видим какво ни трябва за някакъв друг вкус. Можем да направим ето това любов. Диня и мед обаче ни трябва. Аз мед нямам. Оу, това се щупи. Оле, столовете! Теам! Нека от тук, понеже в момента не бързаме. Трябваше ли ни с мед? То ще е хубаво да си купим от всичко по принцип. И да не се занимавам и чудя. Но това е много лошо, че още от началото клиентите не ти остават пари. Те направо не те остават с шанс. Ето дойде са един. Абе, добре, тук виж пък той един си даде сметката. Пак такова ще ти сервирам. Така, гледай ца колко сме бързи вече. Цак так. Няма 6-5. Готово. Пуши си със здраве. Чакайте да прибера този кашон, да не дойде полицая, че ще го бия вече. Даже си оставих продукта отвън. Само и само да не мине гадния полицай. Взимам го. И сега. Да видим как можем да направим тази любов. Би трябвало за нея да ми плащат повече. Трябва ми... Къде е единята? What? Тя останала там. Този си тръгна. Пиче. Платила, добре. 48. Викам, два кинта ми оставил и ми стана лошо. Добре, аз съм почти сигурен, че динята беше някъде тук. Къде я оставих? О, не. Изчезна някъде безследно. Добре, че струва два кинта. Не е болка за умиране. Те бяха 4 всъщност. Дали пък не съм объркал? Клиент пак. Сам самичък идва той. И ще бъде нашият герой. И без дисках си спрях записа и добре, че видях, че иначе щях да си говоря и говоря. Заповядай, господине. Трябва да погледна този стол колко е жив, че вие само на него сядате. Момент, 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 идвам. Чай да го нагрея само. Идвам. Готово. Добре, че не плащам и ток. Това си тръгна. Пак не оставил пари. Хей! Мътните те взели. Се пребиеш някъде. Заповядайте. Тебе те гоня направо. Кери си работата. Преди да си влязал. Пах ти хората. Това има въглени, нали? Има май някакви. Ай, това не е ли дете, бе? Ха! Моля! Чайте, че не мога да смогна да си направя новият вкус, който ще бъде уникален. Така. Сега. Трябва ми първо диня. След което мед. Опаля. И накрая. Това. Охо! Ето го! Красота! Вече имаме цели два вкуса на разположение.
кой ли ще изберат клиентите, обаче предстои да разберем. 65 долара. Все още нямам пари за още една маса. А, сега, ако ми кажеш за какво идваш, ще ти набия шамар. Добър ден. Тръгна си. Добре, оставили са пари 48 долара. Давайте да сложим още една маса, докато все още можем. Така. О, да! Вече имаме две маси. Тия столове ще оцелеят. Я да видя какъв имейл ми е пуснала тая полицайка. Съм си платил всички такси. Добре, значи нямам други. Енергия ще ми трябва. Този идва към мен. Идвам до тука. За да си купя... Мале! 12 долара. Добре. Айде. 100 енергия. Мога да си апгрейдвам кафемашините и всички тия глупости от компа знам. 2,3 ми стана оценката са. Ай, на тази маса ще го сервирам саме. Иска такова. Чай, сега вече трябва почва да внимавам какво слагам. Да не му бъркам поръчката на чичака. Заповядай, аз ще си поръчам една метла. Още един клиент идва сам. Какво искаш? Така, слагаме те тука. О, той иска любов. Добре, на скъпото. Нямаме наргиле. Ей, сега си брал лайката. Пуши по-бързо и си тръгвай. За 19 долара май няма такова. 24. Трябваше да купя по-ефтино. Не такова. Въпреки, че това пък... като по-голяма атракция, то си тръгна. Да не е оставил пари, добре е оставил и бакшиш даже. Пичове една секунда само. Този иска от скъпото. Така. Сега направо купам още едно наргиле. И ще ми трябва келнер. Че няма да мога да се справям сам. Така, вие сте двама. На тази маса. С скъпото пак. И поръчваме наргиле. Нещо по-бързо обаче като доставка. И... Абе, на скъпото бе. Имам пари, угаждам си. Това го взимам и ще го отварям вътре. Още един клиент цъфна, обаче нямаме места за него. Така, оставям тук. Оставям тук. Почвам да чистя, докато дойде. Че хигиената е тежко паднала. Мисля, че на първо място ще се погрижа за бодигард. За да не губя пари. На второ място ще се погрижа за... Този си тръгнал, оставил ли е пари? О, добре. И такива клиенти харесвам аз. Така. Опаля. Аз луднах вече. Трета маса, любовчи. Те какво искаха? Мале, аз забравих. Любов искат. Добре, че се правят бързо. Но нямам въглени. Така. Отваряме новото наргиле. Добре, че не мога да го счупя, че до сега да беше заминало. И въглените свършиха. Мале, аз го изпуснах. Аз го изпуснах, идват още клиенти.
няма въглени. Ай, тия ме бъгнаха. Мале, тука стана много, много задимено. Еми няма въглени, пичове, съжалявам. Тия могат да си тръгнат и без да ми платят обаче. Чай да купя малко повече. Тръгнаха си без пари. Няма какво да им сервирам и не ми позволява да ги настаня. А, то защото не съм взел наргилето, май. И тази си тръгна. Без пари. Е, как да стане, човек? Как да стане? Смисъл, аз не мога да спра и да й разбия главата. На спокойствие. Ако мога да го направя, ай сега го прави и взимам парите. Нищо. Другият път ще се справим по-добре. Та, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал и като цяло играта да ви е станала интересна. Ще го разработим това кафе и ще изкарваме луди пари от него. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Бабай от мене и до скоро!